По онова време Юда се отдели от братята си и се отби при един одоламец на име Ира. Юда, като видя там дъщерята на един ханаанец на име Суя, взе я и влезе при нея. И тя зачена и роди син, и той го наименува Ир. И зачена пак и роди син, и тя го наименува Онан. Пак роди и друг син и го наименува Шела. А Юда беше в Авдив, когато тя го роди. След време Юда взе жена за първородния си Ир на име Тамар. А Ир, Юдовият първороден, беше нечестив пред Господа, и Господ го уби. Тогава Юда каза на Онан: влез при братовата си жена и извърши към нея длъжността на девер и въздигни потомството на брат си. Но Онан знаеше, че потомството нямаше да бъде негово. Затова, когато влизаше при братовата си жена, изливаше семето си на земята, за да не въздигне потомството на брат си. А това, което правеше, беше зло пред Господа. Затова той и него уби. Тогава Юда каза на снаха си Тамар: живей като вдовица в бащиния си дом, докато отрасне син Мишела, защото си казваше: да не би и той да умре като братята си. И така Тамар отиде и живя в бащиния си дом. След дълго време Юдовата жена, дъщеря на Суя, умря. След като Юда се отиши, той и приятелят му, удоламецът Ира, отидоха при стригачите на овцете си в Тамна и известиха на Тамар, като й казаха: ето свекърът ти отива в Тамна, за да стриже овцете си. Тогава тя съблече вдовишките си дрехи, покри се с покривалото си, обви се и седна при кръстопътя на Енаим, който е по пътя за Тамна, защото видя, че Шела порасна, а тя не му беше дадена за жена. А Юда, като я видя, помисли, че е блудница, защото беше покрила лицето си. И така той свърна към нея на пътя и каза: остави ме, моля, да вляза при теб, защото не позна, че беше снаха му. И тя отговори: какво ще ми дадеш, за да влезеш при мен? А той каза: ще ти изпратя яре от стадото. И тя отвърна: даваш ли ми залог, докато го изпратиш? Той каза: какъв залог да ти дам? И тя отговори: печата си, ширита си и тоягата си, която е в ръката ти. И той й ги даде. След това влезе при нея и тя зачена от него. После тя стана и си отиде, свали покривалото си и облече вдовишките си дрехи. А Юда изпрати ярето чрез ръката на приятеля си Одоламеца, за да вземе залога от ръката на жената, но той не я намери. Затова попита хората от това място: къде е блудницата, която беше на пътя при Енаим? А те отговориха: тук не е имало блудница. И той се върна при Юда и каза: не я намерих. Още и хората от това място казаха: тук не е имало блудница. Юда каза: нека си държи нещата, да не станем за присмех. Ето аз пратих това яре, но ти не я намери. Около 3 месеца след това известиха на Юда: снаха ти Тамар блудства, освен това е бременна от блудството. А Юда каза: изведете я да се изгори. А когато я извеждаха, тя изпрати до свекъра си да му кажат: от човека, чието са тези неща, съм бременна. Каза още: познай, моля, чии са тези неща, печатът, ширитът и тоягата. Юда ги позна и каза: тя е по-права от мен, тъй като не я дадох на сина си Шела, и не я позна вече. И когато дойде времето й да роди, ето в утробата й имаше близнаци. Когато раждаше, едното простря ръка, и бабата взе, че върза червен конец на ръката му и каза: този излезе пръв. А като дръпна назад ръката си, ето брат му излезе. И тя каза: какъв пролом си направи ти? Затова го наименува Фарес. После излезе брат му, който имаше червения конец на ръката си, и него наименуваха Зара.